Здравейте, клипомняци, аз съм Руслан Драгоманов и днес се намирам на едно малко стадионче в едно малко нидерландско село, почти в нищото. Пътувах до тук само заради това интро, но това няма никакво значение. Днес сме в епизод 2 от нашата кариера с ЦСКА на Футбол Мениджър и е време да прочетем всички топ коментари, но преди това искам да оставите палец нагоре и да се абонирате, ако не сте го направили. Гоним 20 000 абонати и от сега да ви обявя, ако това видео удари 200 лайка първите 24 часа, следващото видео ще дойде 2 дена по-късно. Не ми пука какво. Това видео се качва в Ден Хикс, Ден Хикс плюс 2, следващото видео е готово, ако ударим 200 лайка на това видео в първите 24 часа, така че оставите палеца нагоре и се абонирайте. Много благодаря на всички членове, бих се радвал да станете членове на канала. Скоро ви очаквах много големи неща, но за това малко по-късно, сега е време да започнем видеото. Ето ни в кариерата, драги ми зрители, вече не съм на стадиона. Нека започваме с коментарите. Между другото, може да оставате и в момента коментари, най-харесваните от тях ще бъдат прочетени в следващото видео. Та, най-харесваният коментар от миналото видео и той е на Петър Енчев 36. Можеш да привлечеш Светослав Ковачев или Джовани за крилото, както и Вуцов за вратар. Това ми струва като ясно предложение, сега ще видим всеки един от тях, както споменах, искам лично да привлека Светослав Вуцов, така че това беше и мое предложение. Втория най-харесван коментар е на Мартин Димитров 6868, който гласи: най-реалистичните трансфери за ЦСКА ще са Светлю Вуцов, Виктор Попов, Джовани в скоби, Локо Пловдив, Андрея Христов и Станислав Ковачев. Не знам дали има двама различни ковачевци, но да, предлагат ми явно двама различни ковачевци. Този коментар беше само с 4 лайка, така че може да оставяте палци нагоре и на коментарите, които ви харесват. И третия най-харесен коментар също е с 4 лайка. Той е от юзър с никнейм 19SP19 и гласи: Антов Карагерен, Никола Илиев, Бибишков, Русев от ЦСКА 1948, Илия Груев, Илия Илиев Джуниор, Мартин Минчев, Минчев от Локо Пловдив. Добре, този коментар, аз тук вече не съм малко съгласен, защото това просто са написани с всички перспективни български играчи, малко или много. Нали, нямам никаква полза да привличам Бибишков, който видиш и так мутиде в Ювентус е например 16. Антов няма да се навие да се върне. Нали, Илия Груев, никакъв шанс от Верер Времен да дойде в ЦСКА. Нали, мога така и да продължавам напред. Този коментар е харесван, но аз не съм напълно съгласен с него, но все пак искам да чуя вашето мнение. Другите два коментара ще ги вземем на 100%, със сила прочел съм и вашите други предложения. Имаше немалко предложения за най-различни всевъзможни играчи, така че нека първо видим Джовани. Обаче имаме малък проблем с Джовани, той в играта току-що е подписал с Локо Пловдив и не мисля, че можем да го подпишем, нека се пробваме. Но да, да, аз продължавам да имам трансферно ембарго. Но, окей, не мисля, че можем да подпишем Джовани. Просто може да видите как 6.6.2022 е подписал. Ние в момента сме 26.2022, което автоматично значи 14 дни след като е подписал. Надали Джовани ще има голям интерес да подпише отново. Когато стигнем с епизода с зимните трансфери, може тогава да ми го предложите, може и да се набие. Та, Светослав Ковачев е време да видим. Понеже аз все още имам трансферно ембарго, няма как да го взема. Най-малкото искам да го скаутна, понеже, нека бъдем честни, не искам да дам повече от половината си трансферен бюджет за играч, за който нямам никаква информация. И последното, което ми предлагате, е Вуцов. На Вуцов мисля, че договора му свършва дали зимата, дали лятото идващото. Така че нека видим какво се случва с Светослав Вуцов. Да, 6.30, т.е. значи, че зимата ние можем да подпишем със Светослав Вуцов безплатно, тъй като той най-вероятно няма да си поднови договора с Славия, за да има опция да, за по-големи възможности, тъй като в момента той е на 19 години и струва между 1 милион и 300 хиляди и 3 милиона, нещо, което аз не мога да си позволя. Иначе Виктор Попов, който е едно от предложенията, е доста така симпатичен играч, ако трябва да съм честен, играе на същата позиция като Иван Торицов. Това е малко проблем. Ще го скаутам, тъй като нека бъдем честни, Иван Торицов не винаги е играч, който ще ни свърши работа за цялата ни кариера. Аз го ползвам в другата ми кариера с ЦСКА, 2028 година съм. Това е странно да го кажа след миналото ми изречение, но Виктор Попов все пак е един играч за бъдеще, така че го запазваме като играч, който скаутваме в момента. Другият играч, който ми препоръчате, е Андрея Христов. Не съм сигурен обаче за неговите възможности. Нещо, което също се случва, е, че той тъкмо отишъл под наем. Тишо е под наем, което отново значи, че ние не можем да го подпишем и да искаме. Така че пишете ми нови играчи, които да подпишем долу в коментарите. Вече съм хайпнал да започваме сезона. Амосио Гас се контузи за между 2 и 3 седмици. Това е страхотен старт на кариерата. Все още нямаме никакви близки мачове. След 9 дена ни е контролата, която също ще видим, но искам някакво движение. Искам вече да започвам лигата. Между другото, ние наистина ще започваме лигата в това видео.
Трябва да ми напишете и долу в коментарите колко мача искате на видео, тъй като аз мога да играя и 3 часа. Въпросът е, че тогава ще получавате по-рядко видеа, което надали е нещо, което искате. На Шопов му даваме осмичката. Шопов е играч, който бих искал да видя с осмицата на ЦСКА. Едно легендарно число за червения клуб от София. Така виждате кой с какви номера ще се подвизава този сезон. Поред букмейкерите, Александър Колев ще има най-много голове. Той е малко на възраст, на 29. Добре, в моята друга кариера явно е на възраст. Но 29 все пак не е най-малката възраст. Ето, Димитър Илиев вече е по-на възраст, на 33. Нито един мой играч не е предвиден да стане топ голмайстер, което е малко тъжно, но поред мен ще го променим. Между другото, оставите палци нагоре, интересно ми е дали 24 часа ще ударим там 200 или 250 или колко лайка ви зададох. Пращаме Росен Маринов под найем в Добруджа. Така, отборът ни е продал 2300 сезонни карти за следващия сезон, което е добре. Това число ще нараста с всяка една изминала година. Доминик Янков е предложен от така наречените букмейкери за номер 1 млад играч на годината. Бих искал да купя Доминик Янков. Няма да имам никакви пари да купя Доминик Янков. Така, Роналдо от Левски е предложен за млад играч. Той е на 21, окей, fair enough. Но мразя всичко, което се случва в началото на всяка една кариера, защото всеки път едно и също. Всеки път са просто предлагаш договори, даваш клаузи. Ето така предлагаме на Турицов. Турицов е доволен, разбира се, че е доволен. Той е на 22 и е капитан или втори капитан на отбора ни. Реално Турицов в началото на кариерата има доста потенциал. 4 звезди е доста. В моята сегашна кариера, където ви казах, че съм 2.28, Турицов е между 2 звезди и половина и 3 и се мъчи на поразия. Някой ден ще ви покажа какви играчи имам в другата ми кариера с ЦСКА, защото тя се разви страхотно. Там просто нещата се получават прекрасно. Някой ден ще направя просто така едно видео, в което ви показвам всичко, което съм успял да постигна в другата кариера. Аз гледам на там, защото на там ми е монитора в момента, но камерата е там, така че да, малко това видео ще гледам на криво, ето така. Играем също отбор, който се казва как се произнася, брат? Така, ето скаутинг за Светослав Ковачев, който не ми изглежда особено добър. Да, only sign Ковачев в Last Resort. Ковачев няма да го подпиша. В смисъл, това е играч, който ми казахте да подпиша, но човека е 2 звезди, което значи, че той трябва да ни е резерва и то не е от добрите резерви. Имам потенциал за максимум 3.5, което е нещо, което ще се целя горе-долу да постигна с отбора си към играчи. Но ето, Виктор Попов е играч, който има доста повече потенциал. И въпреки, че е 2 звезди и половина, той може да е между 2 звезди и половина и 3 звезди и половина. Но струва доста. Я да видим. Още имам трансферно ембарго, да, още 10 на дена. Така, слагам бонусите за спечелване на първа лига, възможно най-високите, тъй като смятам, че играчите трябва малко или много да се постарава да спечелим първата лига. Това е нещо, което феновете на ЦСКА искат от кажи речи десетилетие. Така че повече от 10 години смятате. Предлагам и 3 звезди вратар за 31 000. Това е вратар, който аз ще подпиша. 31... Да, трансферното ембарго. Мога ли да спра да се пробвам да подписвам играчи преди да пада това ембарго? Страхотно! И Джеферсън се контузи за между 4 и 5 седмици. Ние останахме абсолютно без дефанзивни халфове. Трябва да игра Баоренски. Така, Моси Огай е контузен, значи на негово място не искам да ползвам Юлиан Илиев. Джеферсън също е контузен. И аз нямам други дефанзивни халфове. Това е прекрасно. Затова е време да ползваме Юлиан Илиев, който е една звезда с потенциал за 3, видиш ли. Все пак това е контрола, не мисля, че имаме какво толкова да се... Прямо, може да ми напишете кои играчи бихте искали да видите. Знаете ли, мога да ползвам Линцет на мястото на... Линцет не мога да играе дефанзивен, Линцет мога да играе така. Това ще е много странна формация. Дайте да пробваме. Дайте да пробваме да видим дали така ще излезе нещо. Ами да, казахте ми да играе Евтимов, но е нещо, което смятам за много нерелевантно, преди факта, че Евтимов е 2 звезди и половина, с потенциал за 2 звезди и половина и е на 28 години. Докато тук има Босато, който е, да, 3 години по-старе, но е 3 звезди и половина. И смятам, че ако успеем да подпишем с Вуцов или с някой млад играч, млад вратар, това ще е страхотно. Но до тогава ще ползвам Босато, защото просто Евтимов няма на къде да го развием. Аз докато го наложа, първо, че това автоматично значи, че Босато ще напусне моя отбор. Другото, което е, че Божев е доста по-перспективен от Димитър Евтимов, просто както и да го гледам. Добре, всички играчи са контузени, слагаме, ето така, започваме матч най-накрая. Нека видим дали ще вземем втора поредна контрола тук.
Надявам се да видя добро представяне от играчите. Интересно ми е да видя този отбор къде играе и малко повече за него. Дайте да чекнем. Добре, отборът е унгарски, това не беше толкова далеч от мисълта. Дивизия 1, окей, що ме дивизия 1, важи. Те изкарал червен картон в първата минута. Това ни предразполага към победа. Буквално ще играем целия матч с един човек повече. Ако не успеем да бием отбор, който ще играе с един играч по-малко целия матч, значи не ставаме. Значи както и да го гледате, не ставаме. Нека видим. Както ви казах, контролите ще ги скипвам. В смисъл, в момента гледаме само головете. Ако излезе нещо на екрана, то сигурно сте гол. Но мачовете в лигата ще ги гледаме всичките възможности. Така малко или много ще държим хайпа в играта, но в момента наистина няма никакъв смисъл. Особено срещу отбор от Унгария, който няма нищо общо с нас в приятелски матч, който играят с 10 човека и те ли ни вкараха гол? О, не, ние вкарахме гол. Добре, нека видим първия гол за мача. Брадли Денойер, Тибо Вион, Шопов, да носите ли от... О, мъга, брат! Станислав Шопов бележи скандален гол. Ето затова искам да го развивам това момче. Абсолютно скандално. Браво, браво на Шопов. Още не съм видял коментари, които гласят: о, не развивай Шопов, надявам се и да не видя, тъй като Шопов е мъст. Шопов е просто мъст за моя отбор. Мъст на английски, не на български. Всеки един играч ще сменим. Нямам никакъв централен защитник, ма никакъв. Ево, имам трима централни защитници общо. Звучи ми прекрасно на мен, да. Чурбаджийски да го ползваме. Тук това е скандална селекция, поне в момента. Не знам дали виждате. Нас просто ни липсват играчи абсолютно навсякъде по терена. И това не ми харесва. Както и да го гледам, не ми харесва. Виждате, едва му успях да намеря заместник на всеки един играч и някои от тях са просто български играчи на по 17-18 години. Затова ни трябват резерви, и ще почна да купувам веднага, когато ни падне ембаргото. Така че по-слаби играчи може да им предлагате. Просто ми трябват наистина резерви, защото аз не мога да играя с 17 годишни цял сезон. Нямаме резервен централен защитник, много бих се радвал да успеем да намерим някакви free agenti или някой, на който му изтича договора или нещо такова, защото просто иначе нямаме никакъв шанс. Отгорец имат супер стабилна скамейка, а ние малко или много се мъчим да си направим стартовите 11. Така че време тук да направя още малко смени. Тук има играчи, които се измориха след 30 минути игра. А не, просто Християн Петров не съм го сменил. Евола, голямо евола. Даже няма да коментирам колко малко играчи имам офанзивни. Погледнете колко малко дефанзивни играчи имам. Всичко тук са офанзивни играчи. Вижте, имам и още страйкър и халф. В момента играя с един централен защитник, просто да мога да ги въртя, защото този матч няма значение, ако ще и 5 гола да ни вкарат последните 5 минути. Въпреки че те нямат един изстрел целия матч, ние тотално сме ги надиграли и абсолютно срамота, че сме вкарали един гол само на отбор с... Ето, вкарахме втори. Добре. Иха, асистенцията на Евтимов ли е? Да, асистенцията ще е на Димитър Евтимов. Няма да коментирам тук Дюкен с Назон какво се опита да направи. Май не му отчита асистенция. Да, не му отчита, защото Назон се опита да стреля през краката на някой играч. Добре, окей, 2 на 0 е... Окей, 2 на 0 е... Окей, също отбор, който не успява да стреля нито един изстрел за цял матч. И да, така свършва матча с резултат 0 на 2. Те имаха 0 изстрели, което практически говори доста добре за нас. Не сме ги допуснали до наказателното си поле, но още веднъж ще повторя, това е просто контрола. Не искам да гледаме толкова контролите, искам да видим ето този матч с Ботев Пловдив, който идва след няколко дена. И да играем малко, както се казва, competitive футбол, да спра да говоря и да гледам само контроли. Искам да направя реквест на борда за малко повече парички. Ще ми дадат ли борда? Финанс, така. Increase, не, какво? Аз това направих ли го миналото видео? Нямам идея. Така, капитани за новия сезон ще ни бъдат най-логично Юрген Матай и Иван Торицов. Така, целият ни отбор очевидно си подновява договорите. Аз им сложих да им подновявам договорите. И Шопов е контузен. Защо? Ще да играе срещу стария си отбор. Знаете, Шопов е от академията на Ботев. Защо бе, брат? Контузна ни е цялата халфова линия. Започваме тая кариера по един ужасен начин. Просто... Добре, хората, на които съм сложил да подновят договора на Емов, съм сложил някаква релиз клауза. Каква е? Да, 1 300 000. Ево, братле, за 1 300 000 буквално ще ми го купят зимния трансферен прозорец. 1 300 000. Да, медията ни слага на второ място да завършим лигата, което не е особено хубаво. Боли се, че още Греъм Кери е наша собственост, което е много странно. Греъм Кери не съм го виждал да играе за ЦСКА от сигурно 2 години. Въпреки това на началото на миналия сезон. Нямам идея. Оставяме го просто така. Значи контузини са Джеферсън, Йомов, Шопов, Мену Кох, Амос Юга
и Бисмарк Чарлз. Добре, и никой от тях няма да се възстанови скоро. Смисъл, Амос Юган между 1 и 6 дена, мачен из Ботев е, да, след 4 дена, страхотно. Нито един от тези играчи няма да ползваме. Това са 1, 2, 3, 4, ми бих казал 5 титуляри. Бих казал 5 титуляри са ни контузени. Добре, ще започнем сезона с матч, който просто най-вероятно ще донесе загуба. Просто, добре, трансферното ни ембарго падна. Така е, Торицов преподписва. О, добре, страхотно, и Лазар Тюфейч е контузен. Сега нямам и офанзивен халф. Започваме прекрасно, започваме просто прекрасно сезона. Някой ще ми обясни ли защо всички играчи ми се контузиха? Не мога да разбера. Вече записам от над половин час и не се е случило нищо, което да ни донесе щастие, освен победата за 2-0 над случайния отбор от Унгария. Поне стоите палец нагоре, да мога да се измъча да пусна следващия епизод. Следващите 48 часа. Добре, сега мога ли да помоля за повече пари? Добре, increase... Не, защо? Какво? Next season's transfer budget. Добре, поне това мога да помоля. Искам просто трансферен бюджет. С 500 000 наистина не мога да купя никой. Вие виждате, искате да купя 3, 4, 5, 7 играчи едва ли не. И аз имам бюджет за между 1 и 1,5, ако са нормални играчи, нали не е Доминик Янков, примерно. Време е да се пробвам да подпиша с единствения играч, който искам да подпиша. Преслав Бург. Не е единствения, реално не е изобщо единствения. Но играч, който със сигурност искам да подпиша. Добре, защо Преслав Буруков няма интерес да си говори с нас? А знаете ли, аз ще направя оферта, I don't care. Добре, Гриша Ганчев реши да бъде интересен. Добре, предлагам 275. 1 милион! 1 милион и още 1 милион! Искате 2 милиона и 100 хиляди за Преслав Буруков. Вие нормални ли сте? Вие откъде да ги измъкна тези 2 милиона? 2 милиона за Преслав Буруков. Добре, аз правя контраоферта от 300 хиляди. Списал просто нямам... Да. Очевидно, Локо Пловдив ще продължават да се правят на интересни. Ето за това говоря. Аз нямам бюджет да купя половин Преслав Буруков. Разбирате ли? Списал, нито борда ми е дал бюджет. Искат да се боря за титулата и ми дават половин милион. През последните години ЦСКА са продали една камара играчи за една по-голяма камара пари. Това са Кирил Десполов, това са Антов, Каранга, Жуниор Мураеш, Сержио Буш, който искате, все тая. И за това са играчи продадени за добри пари, по спомен поне. Нали, защо имам 500 000 трансферен бюджет? Аз искам да спечеля титлата. Казвам съм, че искам да спечеля титлата, ще се боря за титлата. И следващия момент, еми, братле, 500 000 получаваш. Не само получаваш 500 000, българските отбори ще се правят на интересни. Отборът ти ще се контузи целия. И в момента звучи се едно мрънкъм, но аз наистина ще падна яко от бота. Освен ако видиш ли не изляза някакъв Пеп Гвардиола в българското първенство с моята тики-така, Ботев просто ще ме тупнат. Не може ли да започвам първия матч срещу, примерно, Партак Варна, де да знам. Стигнахме до деня с големия първи откриващ матч за нашия сезон срещу Ботев Пловдив. Нека видим дали канарчетата ще ни направят на соло или моите гениални тактически умения ще доведат този абсолютно щупен отбор до някаква точка. Защото наистина в момента ни липсват всякакви титуляри. И преди факт, че ни липсват всякакви титуляри, не знам какво ще мога да постигна просто. Наистина ли видях? Добре, на откриващия матч за сезона ще дойдат 6721 човека. Защо 6000? Както и да е, време е да направим някаква адекватна селекция, защото ние просто нямаме играчи в момента. Добре, Шопов не може да играе, на него място ще стане Лазар Тюфеш, който също беше контузен. Добре, значи няма и Лазар Тюфеш да играе. Не, всъщност, той май не е контузен изцяло. Добре, Лазар Тюфейш може да го ползваме, което е хубаво. Мено Кокс също е контузен, както разбрахме. Нещо тук не ми се върза с този Тибо Вион и Линцет. Може би ще трябва да сменя Линцет и да ползвам Баурейнски, просто защото иначе изглежда много странно този състав. Така малко поне баланс да има, нещо е така да прилича на състав. Някой мога ли да сложа? Не, те всичките са контузни. Просто гледай, всичките са контузни. Аз нямам никакви играчи. Буквално Марк Емилио Папазов трябва да ми е на скамейката. Ето така, да. Що не? Супер. И този печага не мога да ползвам. Трябва да го сменя. С кой обаче да го сменя? Аз наистина нямам никакви играчи. Добре, така ще направим. Просто аз не мога да си запълня скамейката. Ао, не, Папазов е... без фитнес. Добре, Маурисио Гарсес Шагоян ще сложа на режената скамейка, знаете ли? Този печага е защитник, така че ползвам него Димитров. Кой е Георги Димитров? В смисъл, не, а...
Грешен въпрос. Знам кой е Георги Димитров. Кой е Георги Димитров в ЦСКА? Бре, просто една камара грешки ми дава. Запазваме този състав и се надяваме, че ще ни донесе нещо. Просто равен. Искам равен. Играем на свой терен. Знам, че това не е майндсет за човек, който е едва ли не треньор на ЦСКА, но може да видите какво се случва с отбора. И просто ако постигна равен, преди факта, че 5 или 6 от титулярите ми са контузени и аз използвам изцяло нова система с играчи, които не са били титуляри досега и се опитвам да направя нещо, нека видим дали ще се случи. Моята тики-така, искаме притежание на топката на 60% този мач. Започваме доста добре вече, имаме 80% след 10 минути игра, което е скандално добро. О, гол, гол, какво? Чакай, аз трябваше да сменя. Да, изпуснахме първия гол. Ще пуснем key highlights. Бре, нека видим първия гол, първи гол за сезона вкарваме. Лазар Тюфериш към Тибо Вион, към Бран Морено ще бъде човека, който ще отбележи първия гол в тази кариера. В професионални, официални мачове, както искате. Добре, водим с 1-0 и между другото доминираме много стабилно над Ботев Пловдив. 74% притежание на топката. Имаме 2 изстрела и 1 точен. Окей, Ботев направиха 2 бързи изстрела. Но все пак изглеждаме като по-стабилния отбор на терена. Нека видим хайлайт. Дуда Бамба, така, добре. Конате, който от ключовите играчи на Ботев тук успя да вземе топката. Ману. Елвис Ману към Ето. Ето, какво прави с топката този човек? Ману, добре, защо има толкова пространство? Изстрел! Това ли трябваше да се случва? Буквално първият точен изстрел на Ботев Пловдив беше гол. Мисля, не че и нашия първи точен изстрел не беше гол, но... Да, Босато просто реши да не прави нищо. Имаме VAR чекинг, да видим. Отмениха гола, yes! Yes, VAR ни помогна. Я да видим засадата. О, тя е много голяма засада, аз как не го видях това. Добре, окей, аз съм доволен. Тук имаме хайлайт за нас, нека видим Турицов. Ще кажа центриране, но това е всичко, но не е центриране. Какво направи Турицов? Добре, 2-0. 2-0, Бран Морено с втори гол, асистенция на Долда Бамба. Скандално. Ужасният пас на Турицов се оказа, че свърши работа. О, мага. Добре, 2-0, Бран Морено вече ни е топ гол майстор с 2 гола. Ще се бори може би и за хетрик в първия кръг Бран Морено. Тук отново наш хайлайт, центриране. Марселиньо Карязо за топката. Да видим. Това най-вероятно няма да доведе до гол. Мисля, че е скандално да имам 3 хайлайта, 3 гола. Карязо. О, много добра позиция, изстрел и гол! Водим 3-0 в края на първото полувреме, пичове. Случва се немислимото, може би наистина излязох Пеп Гвардиол. Какво стана, брат? Какво стана? Добре, полувреме, аз по-доволен не мога да бъда. В смисъл, не очаквах наистина да се случи каквото и да е. Казвам им, че съм доволен с притежението на топката. Key highlight, добре, интересно какъв key highlight имаме след центъра. Техен е, така че може да видим kick-off glitch, но не в FIFA-та, в FM. Да, ето го. Kick-off glitch, ето. Охо, пратия в нищото. Така, Тонев, пас към Конате. Конате тук ще има добра възможност за пас наказателно, въпреки че има много хора в наказателно, че е странно да вкара, да, от извън наказателно ли ще има гол. Добре, отново пропуск на играчите на Ботев. Мача наистина почва доста добре за нас. Те нямат точен изстрел все още, което е скандално, можеха да имат 2 гола примерно до тук. Вече става 64-та минута. Време е за първи смени за сезона. Кой ще изкараме? Ще изкараме Бамба, който има 2 асистенции, за да вкараме Маурисио Гарса с малко да се разцъка и той. Тибо Вион, за жалост, няма на кой да изкараме. Ще трябва наистина да игра така с линцет в нищото, като бокс то бокс. Кой още да вкарам? Аз наистина нямам играчи, пичове. Брадли Денор, не искам да изкарам Брадли Денор, защото ми е добър играч, но нямам просто какво да направя. Трябва да изкарам Иван Турицов да си почине. Трябва да ще направим така. Стефков не мога да играе така. Не, просто наистина ще трябва да играем с играч, който не може да си играе на позицията. И кой да изкараме? Ще изкараме Карязо. Да може да поиграе малко и Шагоян. И оставаме така и може би в края на матч ще пусна Дюкенс на зон. Така, корнер, Тонев за топката, центрира. И мага, изчиствен от гол линията, но тук нямаше как вече да не влезе. Сега Ботев Пловдив, хубаво, нямат късмет цял матч, ама дойде време да вкарат и те своя гол. Сикулич директно тича към центъра, аз ще им задам на моите играчи малко да таймвействат.
Не много. О, Шагоян, кажи ми, че си я вкарал там, братле, моля. Не, центиране Маурисио Гарсес. На... Ако беше оцелил вратата, това влизаше. Просто вратаря го видях на къде гледа. Така, отново наш хайлайт. Юрген Мата е към Линсет. О, не, това не е наш хайлайт, това не е наш хайлайт. Елвис Ману към Тонев. Да, пас към Елвис Ману, който излиза сам срещу вратаря. Истрел. What? Бре, не знам дали съм объркан повече от спасяването с крак на Босато или от изчистването в корнер. Преди факта, че нямаше нито един играч на Ботев там. Това няма значение. Минута е 69-та. Резултата все още е 3-1 за нас. Се надяваме, че го запазим, въпреки че Ботев Пловдив атакуват много второто по време. Да, второто по време, реално. Ето го отново Елвис Ману. Маурисио Гарсес тук изчиства. Така, по-малко от 20 минути остават до края. Трябва да задържим предимството. Има предимство от 2 гола. Аз ще им пусна още таймуейстик и ще им пусна да играят за фалове, за като цяло всякакви неща. Добре, ето така ще играем явно. Не знам защо така го реших. Чувствам се като всичко, но не и Пеп Гвардиола. Просто нямам дефанзивен играч, който да вкарам. Ако имах дефанзивен играч, щях да вкарам дефанзивен играч да играя някъде, но аз нямам дефанзивни играчи на скамейката в момента. Ето шанс за последна атака за края на мача. Очевидно този матч ще свърши с победа за нас. Така да видим, разиграват си играчите, точно както им е зададено. Баоренски, Линдсет. Дали ще имаме шанс за последен гол този матч? Шагоян, доста предни позиции, Дуспа. О, Магалбайрон ще даде Дуспа. Да, ще даде Дуспа. Иван Торицов ли ще я бие? Нека видим Дуспа в 93-та минута. Вар чеква. Ще има ли Дуспа? Няма ли да има Дуспа? Ще има Дуспа. Yes! Нека видим. Бран Морено ще бие Дуспата. Нека я бие за хетрик. Аз за това го оставих. Чувих се дали ще може да вкара хетрик. Нека видим. Бран Морено зад бялата точка. Айде, първи хетрик за сезона в първия матч. Защо? Аз съм му казал да бави време и пич си стои до точката. Изобщо не му пука, че времето реално е свършило. Бран Морено изстрел и гол! Хетрик! Хетрик на Бран Морено. Колумбиецът тук успява да отбележи. Защо? Как четвърти гол за сезона, бе? Контролите брои. Страхотно, в смисъл страхотен матч, драги ми зрители. Буквално свършваме матча с победа 4-1 в първия кръг. С хетрик на Бран Морено, който, както ви казах, миналия матч, той ще ни бъде ключов играч, така и се задава да бъде. Това би трябвало и да са му и дебютните голове за ЦСКА, между другото, на този етап в тази кариера. Бран Морено е избран за играч на първия кръг, ето тук виждам и отбора, Юрген Матай, Долда Бамба, Марселин Карязо и Бран Морено са нашите играчи в отбора на седмицата, което е... Супер, смисъл, това са 4 играчи и цялото нападение като цяло. Така, гледаме към следващия матч, именно матч с Славия, с който ще приключим и това видео. Какъв ще го приключим, все едно няма да е още 15 минути примерно за вас и още половин час за мен, защото като гледам колко бавно вървят тези матчове с тези хайлайти, но мен лично ми доставя много удоволствие да го гледам така и да се хайпвам. Не знам дали на вас, ако сте догледали видеото до тук, може да оставите един палец нагоре, ако още не сте го направили. Наистина ми е интересно да развивам тази поредица и се надявам, че и на вас ви достава удоволствие. Между другото, може да станете членове, бих бил благодарен на всеки един член и на всеки един човек, който има намерение да стане член, тъй като така наистина помагате за канала и всеки един член ще разбере предварително кога ще излиза нов епизод от тази поредица. Между другото, поздрави на Стоянката, видях, че гледа поредицата един от нашите членове. След Славия има много важен матч срещу Лиепая или продължавам да не знам как се произносят тези имена. Прощавайте, ако искате ме коригирайте в коментарите, няма да ви се сърдя. Някой може ли да ми обясни как се случва това? И Бамба в момента като и за 4 седмици. Човека направи 2 асистенции миналия матч. Ме дай да го контузим, бе! Защо? Защо? Те се контузват сами, те не се контузват в матч. Срещу Ботев никой не се контузи, срещу миналия отбор никой не се контузи. И в момента на тренировките решават всички да се контузят. Какво се случва? Какво се случва? Защо? Как сега ще игра? С още един по-малко титуляр. Не мога, разбирате ли как? Аз съм шокиран. Виждате, 21 играча регистрирам, те всички са контузени. Колко играчи да регистрирам за Лига Европа? То даже не е Лига Европа, Лига на конференциите. Влизаме през конференцията, казвам някакви неща набързо и се надяваме, че с още един играч по-малко ще успеем да бием Славия. Не знам как, на някаква наистина магия, някакво магическо чудо успяхме да бием Ботев, но Славия... Добре, има играчи, които са недоволни от тренировките поради някаква причина. Ако мога да разбера защо са недоволни, какво искат да направя. Не бе, брат! Не бе, защо? Защо? Какво се случва? Никога не ми се е случвало толкова играчи да ми се контузят в една кариера. Още един титуляр. Ама ако може да играем само с резерви срещу Славия, бе, брат. Е, така ще играем с Босато и с Юрген Мата и Торицов, защото само те останаха неконтузени в този отбор, брат.
какво се случва? Ето, сега някой да се контузи в последната тренировка преди мача или да се контузи на път за мача, в автобуса да се контузи. Да падне, брат, де да знам. Защо? Как може? Още двама титуляри загубих. Аз наистина ще игра с по-малко не титуляри, отколкото с титуляри. Това е скандално. Това е просто скандално, да видим. Славия, как Славия са продали 8000 места за техния стадион? Ще ми обясни ли някой? Добре. Бамба очевидно не мога да го ползвам. Ще ползвам Маурисио Гарсес, който... Добре, може да играе като криво. Добре, Карязо е контузен, но мога да го ползвам. И аз наистина мисля да го ползвам. Той и Лазар Тюфейч е контузен и го ползвам, но... Иначе просто е неудобно, разбирате ли? Защото Марк Емилио Папазов ли да играе, брат? Карязо, добре, ще издържи този матч или поне до полувремето, но аз трябва да ми някакви дефанзивни играчи. Наистина ми трябва дефанзивни играчи да си купя. Денес Махмутович просто ще сложа на скамейката, няма какво иначе да направя. Аз нямам никакви резервни защитници. Просто отзад съм го, вижте, използвам двама стайкери, атакинг мидфилдър, мидфилдър, отново атакинг мидфилдър. Мога ли някой друг дефанзивен? Добре, Стефков ли отново да взема, брат? Една звезда играч. И ето тук ми свършат вече дефанзивните играчи, гледай. Гледай, аз нямам, просто няма кой да взема. Добре, Амосио Га е горе-долу опаран, може да играе до 45 минути максимум. Така че Амосио Га ще го вземем на резервната скамейка и ще изкарам Панайотов, просто трябва ми някой... Офанзивен халф. А не офанзивен, искам да кажа нещо. Дали дефанзивен халф, дали защитник, просто нещо ми трябваше. Ето това беше, което ми трябваше. Значи Босато, Торицов, Юрген Мата, Христиан Петров, Брадли Денор, Вион, Тюфейш, Боренски, Гарсес, Карязо и Морено. Това са моите избранници. Нека видим дали те могат да направят нещо. Омага. Буквално ще ме ступат. Между другото, почвам игра с повече българи в момента. С колко българи играе? Реално игра с трима българи. Реално трябва в момента да се четирима. Но е първи хайлайт, започва от аут, надявам се сега да имам много дълъг пас, а не да загуби топката. Динор, не съм им казал бавете, казал съм им по-бавно темпо и притежание на топката, но пичовете малко прекаляват. Добре, това е key highlight, ако ми обясните какво е key highlight на това. Ето малко започват вече в атакуващ режим да влизат момчетата. Маурисио Гарсес тук, не знам дали мога да го нарека диагонален пас. Карязо изстрел, да, пропусна вратата. Това беше key highlight, който се развил от една минута, показаха ни цялата атака. Добре, мина целият отбор през тази топка. Ева на моите момчета, има 76% притежение на топката в близо 20-та минута. Но искам да видя резултат. Така, Тибо Вион центриране, там е Бран Морено, цели гърдата Бран Морено. Можеш тук да вкара четвъртия си гол за сезона. Колумбиеца. О, тук ще има жълт картон. О, червен, това е втори жълт, затова ни беше хайлайт. Тони Тасев е това, нали? Да, Тони Тасев е ми... Славя с играч по-малко, което какво значи за мен? Значи, че имам един играч преимущество. Време е да покажем на какво сме способни срещу един играч по-малко. Показахме го в контролата. Нека видим дали ще се случи нещо. Един гол ни трябва и Славя трудно ще върнат с 10 човек. Въпреки че аз като гледам по трибуните, тези 8000 човек, които са дошли на стадиона на Славя, са наши фенове. Оп, Морено, да. Знаеш кога това пас ще стигна до Морено? Все пак Карязо с топката. Много опасно може да стане тук. Аре, Вион, Денойер, да, Петров. Денойер, сега пак ще разигра 20 минути. Харесва ми да се изявявам като Пеп Гвардиола на българската лига, ама пичовете просто прави. Виж ги бе. Пеп Гвардиола в Барселона, знаете ли какво правиха? Те правиха пау. На всяка да потърне, на моите си подават един на друг. Това нямаш как да влезе. Смисъл, пича иска от над 11 метра да вкара гол с глава. Не, че е невъзможно. Ама е малко сложно. Аз все още нямам точен изстрел. Ще им дам малко атакинг на моите момчета. Нека видим наш хайлайт в 90-та минута, вече 91-а. Да видим. Пауренски, Морено. Какво беше това? Сега това ще е техен хайлайт. Да, това ще бъде Ахмед Ахмедов, нашия играч. О, добре, Пауренски. Този хайлайт е много интересен. Линцет, който също се контузи този матч. Видиш ли, аз продължавам да контузвам играчи. Добре, Славия успяват да ни вземат поне една точка до тук с 10 играчи. Как е възможно да не бият 10 играчи? Смисъл, аз виждам как е възможно. Играя с буквално каквито играчи са ми останали да играя, защото са ми контузени 30% от съществуващите играчи. И продължавам да контузвам. Шагоян, какъв беше този пас, ако е точен, брат? Добре, това ще бъде... О, фрикик! Фрикик, това е интересно за 91 минута на матча. Тук ще има картон. О, втори червен картон! Втори червен картон в матча. Играем срещу 9 човека следващите 4 минути, брат. Покажи ми фрикика, какво се случи? Няма ли да вкараме? Не!
Не, Славия с два червени картона успяха да ни вземат точка, брат. Това е скандално, това е скандално. Не исках да свършваме видеото по този начин, но виждате какво се случва. 0,77 очаквани голове имаме. Не успяхме. Все пак 4 точки от 2 мача не е толкова лошо. Особено преди факта, че играем наистина с половин състав. Но да, Линца е добре, за между 1 и 2 дена е добре. Да, това ще бъде от това видео, надявам се. То да ви е харесало, пишете коментари долу, най-харесваните коментари ще ги прочета в началото на следващото видео. Аз вече записвам от тази един час, но да, наистина, оставайте палци нагоре, бих се радвал да станете членове на канала, че на вече разберат за следващите видеа доста по-рано. 200-250 лайка и следващото видео ще го видите в следващите 48 часа. Благодаря ви, че гледахте и както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.